Не мога го оцеля. Стига си строил бе, лад. Кво си помислил, че няма ви отепам ли? Е, бана ти си некъв прокалнат, като ме гледаш, не мога оцелим. Базикам се. Аз съм си крив. Тук е то олигофрен бе, бат. Ме е тоя, смърш мяло, скина на окупа. Бат ти олигофрена.